една чистка не си се дава. Цело. Това защото благодаря ти. Айде цело да се радва, че има оглава в село Крупник. С паричка, жълтичка. Това е Крупник. Могъща, красива група от цяло село. Водена от кмета Александър Равнацки. Всички костюми са приготвени самостоятелно и индивидуално от групата. Особено добре са подготвени маските на старците, които все още не са дошли на сцената на фестивала. Майко мила, пази по селото от тая мечка. Дръж мечката. Мечката тера меченцето, няма. Пази мечката. Скъпи приятели, цяло село Крупник представя пред нас кукерската традиция на селото. Цели 5 мечки. Една стравница тук има. Ете ги младите. Бъдещето на кукерите в Крупник. Обичат свободата. Забележете маските на групата на Крупник, на старците. Почти всички маски са изработени в Крупник. Трудно се ходи, бебо! И стадиона напълниха групата на село Крупник. И продължайте се води хорото.